Има ли неща? Иска ли някой монтар да пробе? Я чай Жорката да чуй, Жоре дай. Дай амфибията, дай багетта. Кво стана сега? Кво ще е? Кво ще кажеш, а? Монета ли? Кажи? Няма ли някой пинпоинтър? Ама е дълбоко. Е, на колко си ги заравил? 100. Ей го и пинпоинтър и всичко е. Бах ти, амфибито. Е, в края. Не намери ли нещо? Не намери ли нещо? Я махни желез. Добре. Я пробвай така полегчика така. Иначе как съм ги изолирал тук отпред и отзад така, окей ли? Да, а ти екрани, що си ги изолирал? Еми, защото е там един колега писа, че екраните трябва или не? Да, еми, спорно е, да. По-добре, ама... Да, я сложи ни 15 кг. Пробвай да намалиш още повече светлостта надолу, че иначе към много смущение. Това трябва да кажа, че забелязват много, да не ги заравят. Има ясно. Не, вижте му дават цвета него. Слушай лято. Слушай лице. Да, напротив. Ей, това. Не, трябва да е някакъв друг сега, защото го даваше хубав, чист. Дай отгоре някъде. Его! Там някъде му даваше. Дай пинпоинтер, дай пинпоинтер! Да, ба, няма ли някой така? Его, жена. Тъй, къде го дава? Няма, то му даваше чист сигнал, това не може да е керамика. Това е керамика на това сигнал. Може, може. Жоро, ще ви зарази всички хора да правят копи, бе. Ама е ли работи ми ли гората? Много ясно. Там е някакъв повърши. Какво напихте, бе? Я да видим тази дискриминация, какво прави. Зави се с това, с всички виши пинпонтера, бе. Дай, че го бутне. Дай, че го бутне. Горе се, бе, и така. Дай васкаса, дай. Тук има желязо. Желязо? Абе, дай... Мали желязо. Ей, тук има желязо някъде. Дай на татко. Дай на това пръсно. Доверяй на татко. Желязо е тук, бе. Дай го тук. Ей го, бе. Може са отвънка вече си го видиш като жлъз. Я провери. А това вика монета. Майлап срещу майлап. Гледай какво става. Няма изкарай го, аз го виждам къде е. Вънка е. Нямаме желязо, той било това нещо. Ражди от това желязо. Много се обърнава и се обърнава железо. Много сме. Да, яд. Я виж тук да не е. Я да пага три патрона на мериги. Дай го зарием, че бай вам... А, видиш ли? Чупи една-две сега, дай!
Дайте. Чек, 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 чек. Много машини има и няма да приема. Да, да, да. Една 15-ка супер 6. Сондата много е скъпа, че е колкото апарат. 600 лева. Как 600? Толкова. Ма тя за какво те? Тя ще прави малко повече смущение, пък просто покрия по-голям терен по време на взмаховете. Та тая път е идеална. Даже няма смисъл. Та е само по нивите някъде. Поправите там. Чекай да го чуем, чекай да го чуем. Дай го чуем. Дай го и легенда, тези си ходи да селещи мапки. Мини, мини. Кабо ти пънкър ми каде, бе, пътър на слово. Не знам, не знам. Кинга. Фигър се е седна там. Да, да, тук е върни го. Пази се. А, да, да. Ама, ама е в мана? Ето го, дай на тази. Абе, май ще вали. Да. Ей го там е! Ама това е злато и гете снима. Дай другото, другата буца. Не, го земята. Не, не, земята не. А долу, долу падна. Ето машината, че за... Не, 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 не. Бах това, мостър, ей! Убият на самородното зад. А? Това черно го върти. Мухаремка ли има нещо некъде? Няма, бе. Който още мухаремка, да е шопра, е. Бай, Ване, като си да тръгваш, удари му на той един път. Те са това. Удари му един път, да спре да работи. Не, бе, аз стъпи два пъти, Сонта и... И Жоро ще черпи тук, като си му продаде нова. Ай, добре, ще изкараш две кебабчета от Джоро. Аз я два пъти. Удри така, ти нещо до хората. Много има машини, да, с машини. Не, не, пръски, че по-ше за рана. Давай са мини. Ще го Джоро ли? Не, не, не. Няма ли те копат вътре, бе? Що да за рана? Все едно съм някакъв властта на тъги лопата. Ево, дай беш като... Мосля чувствам се. Ви някъде. Стара мило, бе. Стара 16 човека гледат. Малко е... Малко нещо, държи се малко. Спасал да взе багета, намерим стинката. Ето тия с ръждите и те дават сигнал. Ма няма никой пинпоинтър. Що бе, Жора? Дай! Не, накъде си виж. То е дредно, ама е цвят. По сигнал, дай пицата тука, дай. Дай пицата, Мари. Да, има В. Дай по-назад. Не, кари, я гледай. Има В. Това е тук, аз ти казвам, багети отгоре, това гарнето, бе. Цяло гърне е горе, обаче е дълбоко, 3 метра. Пакета не може. Да, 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 да за малко. Стига, бе, ти да не се върши. Да, да ми опатра това. Багера да го прави. Нямам да ще му опатим нещо само. Това граде. Абе, монета покажа, не мога да намерим. Ела тук, колко. Пусти машинката там. Бах, мостъра казва, че е самородо, дай. Пусти ти, бе, ела. Ела. Много дребно. Задържи, бе. Дай тук, дай.
Може да облучим. О, сачмалото, ловна пушка. Чакай, чакай. Вижте, сега. Моля, ова, сега ме правя проблема на големи килокерци, един детече. Не проблем, ми дава сила. Попо, правете тогава тук. Дай, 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 да, трябва да ходим някъде друга. Да ходим при наши хора. Има можеш, обаче не знам кой ще се прибере. Кой искам ли? А, давай, да. Тя е така по-интересна тогава. Айде, да, да ходим там. Нищо няма там. Те, бат. Нищо не намерих. Не имаме. Злъка се пъсне, че не кога се пъсне. Не имаме машини. Знаете, джипи хикс. Дай, бари, дай джипит. Ай, она е 5000, дай, бари. Ние познаваме, няма. Не, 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 бе, има колеги, го остават. После за детек берем. Ясна се. Ясна ли? Я дай ще. То се обърнал вече. Или е вънка в пръста. Каква тежка. И вънка, бе. Ти го знам, че то го го... Бай, споко има там, бе. Върнали сме, бъдкър. Няма ли? Останата е. Бай сега, като вземем багета и пусим му. Има поне 1000 човека гледали. Па, да хора. Последната извадиха ли? Още не. Къде е тая авто? Пинпоинтър си го носим вкъщи тога. Та, хвана, нека да търсим. Аз ще ми пердира. Няма да еш крива, тя не е тебе. Не е, не е. Че, мисля, че изкупаят по-голям ръв. Скарата много хубаво хапна. Къде е скрилта? Къде е скрилта, монета? Организаш върху хора. Да. Днес мислях да поръчам един апарат, аз ви няма. Ай, в понеделник си на работа. Снимаме с карата вата. Аз пуснах лайф, после този лайф ще го запиша. Той ще записва и ще го кача на всякъде. Два лайфа. Трябва да ги свържа направо. Ето, човек искал екстера да си купи човек. Екстера. Да, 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 да,
Ручка за един пинпойтер, един мой човек. Знаеш ли за какво му трябва да си? Трябва му щайгата с гъбите, как е с трюфелите, с пинпойнтера да провери, да не би някой трюфел да са сложили метал, примерно, лоу и тема да претижи. Да. Ай, гът. Защото като ги купят чужденците и могат да си потрошат там машините, дед мелят. И като взимат една такава пратка и като я върнат и не знаеш. Ма те имаме слава в такива неща това. Той имаме един клиент, който купува дървесина от някъде и те слагали перони. Давете, иначе чупило това. Обади вика, ама аз като бина само един пинпойнтер. Аз имам един 40-ка. За тестове го взимах. Нов. Да? Какво си си? 330 лева, 230. Сега ще ходя с ним. Той стерата му е да продава. 330 лева, 230. Сега ще ходя с ним. Той стерата му е да продава. Ще ходя с ним пак малко там. Къде е това? Това е към Карналово. Село Карналово. Всички машини просто тръждата. Е, да има, пред тръждата всичко умира. Няма ли някой мантикора, ба? На плана го пробава, тоя мантикора. Мари, мари. Не мога да намерим са там. Това си ме. Жоро от MyLab ще подарява джип и 7 кг. Да. Подарък. С пинпойнтер. С пинпойнтер. Кой намери последната, ама не излиза. Явно Жоро е се вземал в джоба. Ела с джипето тук, ела. Не се смей. А, да сте, така бъл тук. Какво на чамък, а? И къде беше толкова да бъде? Може да не ще помня, ти къде бе? А? Добре, така ти зачето. Ама това е, не знам да може да бъде. Не, покрай вам. Дай да не знам да бъде. Ама ти се брахте много машина. Добре, ти като един камък беше от камък на бъде. Това не ми даме сега. Тел ли е това? Това беше много малко. Това беше много малко. Това беше много малко. Да, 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 да,